Здравейте хора, днес ще играем малко Minecraft и днешния епизод 5 ще опитам да си скрия нещата, които са сигурно в някоя... някъде... някъде вече. Няма се ни да къде са. Фо, подявате? Да! Хе! Още си тук! Как е живота? Виждам, че ти харесва. Искаш нямам? Добре, айде съвет. Не се държи за това. Ето ми ги нещата. Супер. Виж, що съм имал? Ага! Както и да. Отидем да разкриваме. Хубаво черно петно. О, да. Какво беше това? Какво беше това? Какво беше това? Ох! Не си помисля. Гледам си гърба. И зад него гледам. И пред него. Пресе. Знаеш какво? Може ли да ми помогнеш? Мерси. Това е пресе. Искаш и ти да те отърва от мъката. Съжалявам. Но така съдбата. Ох, лак. Добре. Мерси. Какво по дяволите? Джунгла. Овци. Има пещера тук. Овцо, значи има идея. Скочи ти. Какво по дяволите? Магически летяща вода. Какво по дяволите? Тук е бил Джизус. Вие сте го видяли, нали? Знам. Сигурно било страхотно. Но... трябва да се примирим с това. Че не е бил с нас. Спокойно, доверим се. Трябва да се довериш. И да умреш. Не, вода! Ето и останките от овцата. Тя беше много радостна. Ще ни липсва на всички. Хей, Майрон! Но, това не е време за... Трябва да сме тъжни заради козата, овцата. Защото тя беше с нас. Всеки един момент. Какво подявалите пям? Но... Ето. Сякаш водата още магическа. Сякаш Джизус още е до нас и ни казва: бъди готов. Бъди готов за това, което ще предстои. Но... котката ми... тъпа музика. Ох. По-една. Не, това е красиво. Сега кажи ми, моят. Красиво ли? Красиво ли? Красиво ли? Красиво ли? Искаш малко въглища? Спокойно, да слови се. Котко! И аз мога да ми уча това. Какво правиш? Кой те да води, деш от тази трева? И на теб, котко.
Никога не ще фо по дяволите се случва. Фо по дяволите. Мъкни, папагал. Папагал. Тей, дори не си го помисли. Сега. Фо по дяволите. Тук е кацнал извънземно и е взел всичките камъни, т.е. парчета земя. Може би тук се приземил кораба им. Хей, Айрон! Дун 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 дун. Имам някакво факли доста. Не се държи с това. Къде държи? Къде? Всичко ще бъде под контрол. Дун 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 дун. Тук съм отново. Не знам какво искаше. Не знаете какво стана. Нищо не стана. Просто някой Айрон тук седят. Добре, слизаме долу. Пенц, пенц, пене, пенц, пенц, пене, пенц, пенц. О, нямам. О, перфектно. Да направим няколко ненормални пръчки. Перфектно. Пенц, пенц, пене, пенц, пенц, пене, пенц, пенц, пене, пенц, пенц, пене. Ту-ду-ду. Ту-ду-ду. Пенц, пенц, пене, пенц, пенц, пене, пенц, пенц, пене. Не искам повече на там. Страх му тъмното. Вече наистина ме страх. Но нямам си идея. Толкова е. Интересно, защото нямах никакви чудовища. На нормал ли съм? Да, на нормал съм. Чудовища! Ео! Има някого вкъщи? Ео! Ео! Ох! Нямаш. Ехо. Има някого? Ехо. Нямаш против да си взема този? Спокойно. Не го къде, просто го си има назад. И мисля да се прибирам къщата и си да го изпеча. Не! Моля. Стой там! Там! Не ме карай да те убивам или да умра от теб, не! Толкова съм напрегнат. Не! Да бягам тук. Котко, спри! Точно така. И това е сега. На следващия епизод ще продължим повките да ви спамят. Надявам се